стопи се мартинският сняг и селската речица до вчера заледена облива спяна своя бряг от топъл вятър съживена. От ранно утро ще грей разпаленото слънце на модър свод небесен, високо птичката се рей и пролетта здрави с вас песен. Навсякъде живот и шум невята се пробуждат за своите юнаци – Препълнен е отъпкан друм от работливите селяци.